Бойът е финален или поне решителен за класиране в първата шестица? Не, важен е. Важен е много. Много е важен. Финален, как? Ако бием и паднем следващите два мача, същото положението. Също Локомотив, ако ни бие и падне следващите два мача, също. Значи, аз съм гледал и вие сигурно сте всичките футболни хора, които следите, особено съм убеден и вие журналистите, и хората, които следят изблизо програмите, виждате, че всичките отбори в момента влизат в един такъв сгъстен цикъл от тежки мачове. И наши отбори, Локомотив София има тежка програма, ако щете и Берой има тежка програма, ако щете и Ловеч има тежка програма. Да не би ЦСКА, след като сега играят с Литекс и после с Лески, да са в лека програма. Всичките водещи отбори, така се случва, че имат директни сблъсъци. Първи кръг на втората врътка на първенството, което пак казвам, до тук кой каквото събрал, сега кой още колкото каквото събере, след още толкова мача, ще се знае кой ще играе в първа щица, кой ще играе в втора щица. Пловдив ден. Всъщност се изиграха две контроли, една на Евроколеж, с Евроколеж и второто неконтролни матч на Дубова с ЦСКА. Доволен сте от мачовете и в Дубова взеха доста футболисти от първия отбор участие. Някои направили впечатление от дублиращия тим. Значи аз не ги класифицирам като контроли. След като се играл 2 по 30 минути, ако сте забелязали, това е учебна игра с съвсем друга цел. На такъв по-лош терен, на такъв по-лош вариант, видяхте, че бехме горе-долу разпределили нещата. Исках просто в този дълъг 16-дневен период да не се губи игровия ритъм, да поиграят малко. Лично аз имах желание футболистите на матча с Евроколеж да изпитат удоволствие от играта. Аз лично не изпитах удоволствие да гледам тази игра. Ако някой от играчите изпита удоволствие, значи има различни критерии. Мисля, че 3-4, айде 5 да са футболистите, които се стараха в този матч, да покажат някакво ниво на игра, което би трябвало да бъде. Другите по една или друга причина. Един проспа, един заспа, един беше отпуснат, един беше немотивиран, други не знам какво си. Фактите са такива, че ефектът от тая игра не е то, който аз търсех, безспорно. Но ние си правим изводите. Аз съм казал про футболистите винаги, че умните хора си правят изводите, когато правят грешки. Това е грешка за всички. Може би е грешка за мен, че недооцених достатъчно тази игра като игра. Но пък това е едно здравствията. Предния път играхме една така учебна игра, в който нашия отбор летеше и фърчеше тук срещу отбора на Верея. По-горна категория отбор. Реализира много победения и игра перфектно. След това в следващата фаза на първенството, като започна, пак беше прекъсването. Беше един от най-слабите ни мачове, първия след тази игра срещу Разград. Да се надяваме сега тенденцията да е в обратна посока. След слаба учебна игра да се покаже по-добър официален матч, въпреки че аз не ги приемам. Аз приемам така, че всяка тренировка трябва да се тренира на максимума. Дали е игра, дали е матч, няма никакво значение. Аз и резултата не съм гледал, им го казах. И не ме интересува, ако ме питате резултата. Интересуваш ме повече и другия опит. Що се касае до другите момчета, които играха срещу ЦСКА в дублиращия отбор, както видяхте, участваха и хора, които са почти всеки мач с титуляри в първи отбор. Всичките, които играха до един, показаха много добро ниво и много добро желание, старание, което ме радва. И така, не случайно от тези, които играха матча с ЦСКА, ще видите, че почти всичките намират место в групата за матча с Локомотив София. Други въпроси? Марица. Заговоря се отново за връщане на Тошко Неделев. Кой го заговоря? Аз не съм заговорил такова нещо. Значи, Тошко Неделев е един феноменален футболист и за Ботев, за мен и за България. Един, да не казвам най-добрия, за да не обида някой, но поне в топ 3-4 на българските най-добри футболисти и талант. Ако Тошко Неделев мога да дойде в Ботев, най-щастливи, бъдете сигурни, че съм аз. Ама аз до този момент такова нещо не знам. Не съм чул, не. Значи, доста неща чух тази седмица да се изписват, без да ми се обиждате, вие сте тук, не знам кой как по каква линия. Двама заминаваха за Италия, един замина за Лудогорец, един замина за Левски, не знам Левски кой ги иска, Лудогорец кой ги иска. До сега, лично на мене като треньор, никой не ми се обадил да ми пита за мнение или за решение. Или за каквото и да е становище, въпросно някакъв такъв, някаква така ситуация. Затова мисля, че малко повече се да приказва за някакви движения. Сега, октомври месец,
средата. Колкото знам, следващия трансферен прозорец отворя 1 януари или 10 януари, не мога да кажа. Сега да се говори за трансфери, според мен е абсолютно... Всичко е фантастика. До 10 януари, нали знаете колко вода ще изтече и колко неща може да случат. Но аз съм интересен, че в един момент така заляха ни с оферти. Пак до мен оферта не е стигнала. Ако стигат някъде се пращат по други места тук в Ботев, ако имат нещо в канцелария да влизат такива неща, аз да не ги знам, аз не ги знам. Ето казвам, нито за Палермо, нито за Лудогорец, нито за Левски, четох един играч. 4-5, както също не съм чул и за Неделев, абсолютно нищо. Аз лично не съм разговарял с него. Значи знам, че той много обича Ботев. Трябва да знаете, че аз много го харесвам като играч и преди да дойде в Ботев и сега. И ако мога да го вземе, няма, това са недвусмислени коментари. Но как ще се осъществи, значи между желания и приказки и реалност, аз мисля, че има много голяма дистанция на този етап. Той е сигурно и Роналдо, ако е свободен и него мога го взема. Значи аз не казвам, че толкова далече е разстоянието, но знам, че Тошко има един добър договор с Майнц. И не съм чул да е имал до сега преговори посока Майнц Ботев, кой за него идва, не пристъпва. Аз не съм чул. Не знам, знам, че всички там средства, които трябва да постъпват, защото знам, че договорът е така направен, че средствата, парите, които се плащат за него, идват на траншове. Знам, че до сега всички траншове се изпълняват перфектно и коректно. След като е така, значи не вярвам Майнц толкова лесно. Мисълта ми е такава, не четете всяко нещо. Някъде бях прочел, някой беше написал даже, че Майнц търсили да го се освободят от него за някакви смешни. Не вярвам да е вярно. Аз също не вярвам да е вярно. Знам, че той е добър футболист и му пожелавам така час по-скоро да се адаптира, ако не може да се адаптира там и дой се върне в Ботев, това ще е най-хубавото за нас. Ама мисля, че по-реалното е той да се адаптира и да влезе там в първи отбор. Виждате, че адаптационният период не на всеки играч не по всяко време протича еднакво. Даже един футболист като Гарет Бел купен за 100 милиона, 100 милиона са много пари, се наложи Реал Мадрид почти една година да го чакат и да очакват. Така че не знам, мога да кажа. Росен Колев готов ли е? Росен Колев е готов да почне да се натоварва. Готов е игра един добър матч. За мен за първо появяване, за примерно едно от 7-8-10 тренировки да има стопка, едно много добро включване като първи матч срещу догрижащия отбор на ЦСКА, но да влезе в горния отбор, значи нека не се заблуждава, нивото на догрижащия отбор на ЦСКА бяха едни млади момчета, които се стараеха, но няма това ниво, което има нивото в А-група. Още повече предвид и пак на тази програма от тежки мачове, който попадне в групата или който влезе, трябва да бъде приготвен за сериозна битка или за сериозни други обороти. По-бързо темпо, повече динамика, повече силова игра и така нататък. Мисля, че още много малко му трябва и Росен мога да бъде готов да поеме и така към пътя към първи отбор. Предполагам, че до седмица-две. Той работи добре и днеска, и вчера, и всеки един ден след, и преди срещата, и сега. Малко му трябва. Друго има ли, колеги? Благодарим за внимание. Лека работа.